Газ! Газ, дайте да запалим конака! Като кютуци ще ги опърлим, живи! Чипага, свали някой от семените си. Кажи му, заповядай му да даде коня си. Сузбре! Милост ли, Чипага, толкова с време съм служил, не искам като куче да умира. Залепете се за товара! Като кравешки лайна се залепете! Да го ратой, макуваше ли! Боганци, шапумните гасни, бе, в куприщата на гости! От пашука нищо се не вижда! Пълни, пак стреляй, не тримай! Да живей, България! Да живей! Да живей! Отваряйте портата! Чувате ли, бре? Широко отваряйте портата! Вериците ми, спуснахме ги! Защо гърмите без да съм ви казал, бе? Каква си игра се играела чак в Индия? Абе, аз Индията ти не знам къде се простира, ама у нас глушни гуси му вих. Ами по-за трите села и гуси мога да викат, ама по нас си е чилик. По-за трите си. Абе, стига сме, бе. Е, какво? Ай, сега ще го направим. И, опа, де, опа. Абе, дай тук на мен, бе. Я и гущър да си оди през планини и гори и нигдеш да се не връща. Чиля, како е, да се изпише образа му и да се познае. Жена ли е? Лисе, чакай, момче, не мърдай. Жена ли е? Кво му има на този юнак? Не съм скачал, отче. Бабини деветини. Пиявици му служете, сигур кръвта му ври. И печен лук помага. Печен лук му слага и вечер на тумбача. Едно време, метен да, най-добре е. Абе, ти сами покажи как се играе тази игра. Ха, честито, бе, Георги. Честито, Георги. Оче! Ела да ти подкастър брадата. Ела, брадата, ела. Скъси е овреме, че напокон турците косъм по косъм ще те изкубят. Господин Бенковски, да ви покажа моята пушчица. Манео! Какво? Ти какво пак, бе? Нали виждаш, че само главните сме се наредили? Амаха. Не мърдайте, господа. Айн, цвай и драй. Готово. Елен, лечи от Кайро! Елен, лечи от Кайро!
Отдейдеш. От Копривщица. Той е рекал цар Соломон, който любит, мучит. Лъв! Душею и телом треба да бъде апостола. Милост нямаш, сякаш черкезин газиш. Трай! Така си я, Ангаре. Слушай, слушай, апостоли, ама и те пъшкат. Еба, Иванета, нали апостолите са телесни създания? Та кой ти каза? Прокламациите са готови, бай Георги. Остави ги. Кво има още, бе? Аз, бай Георги, да си поотида малко. Да понагледам домочарието. Пак ще дода по-късно. Отивай си. Токи хичен се връща, ако щеш. Чумким си ми притрявал. Кой ти каза? Пощальонът. Не забравяй, че според правилник той има право да прочете всяко писмо. Други знаят ли? Никой освен мен. Ама знаеш ли, може да се разприказва и на други места. Слушай, Георги. Не само той писмо от Враца. Истамолов от Търново също пише. Не са готови. Истината е, че повечето от окръзите не са готови за въстанието. Погледнете. Нещо се е случило. Какво се е случило? Защо така накуп? Да няма предателство. Защо мълчите, бре? Кой е този човек с вас? Няма предателство. Друго има. Работата се е почнала вече. Не ме мъчете повече. Говорете! 3 часа вече, откак в Копривщица гърмят пушките. Въстанието е вдигнато. Кой е видял това? Писмо от Каблешкова има. С кръв било подписано. Мили братя, мили братя, вчера пристигна в село Неджибагай с Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мен. Като бях известен за вашето решение, станало в оборшкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към конака, който нападнахме и убихме мюдюрина и няколко заптии.
Сега, когато ви пише това писмо, знамето се разява пред конака. Пушките гърмят, придружени от ека на черковните камбани, и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братя, сте били истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример в Панагюрище. Копривщица, 20 април 1876 година, Тодор Каблешков. Бунт! Въстание! На оръжие! Бобико, свиквай стотниците! Бунт! Бунт, отче! Въстание, братя! Настъпи часа, братя! Гърмете! Не бързайте, почакайте малко, не всичко е ясно. Нашите брата се бият вече. Какво чакате? С оръжието сме зле. Нищо още не е приготвено. Да дочакаме Джуджев и Балдов да се върнат от Цареград с оръжието. На оръжие казах! Гърмете! Волов! Волов, Захари, де сте, братя? Ей! Нещо връщане! Гръмна се! Всички на оръжие, братя! Няма връщане. Да вървим да се приготвим. Крайчо, две са ти пушките, бе. Дай едната. Нали имаш двуцевен пищов, за какво ти е повече? Бачо Симеоне, сухар направи ли? О, 10 токи веки съм приготвил. И над ти лядо ти... Ами не порвам да слагаме ли? Отче, Марио, тичайте да блъскате камбаните. Първо да се облишаме, братя. Захари, знамето. Бра, мамо, стара цървули, няма ли в тази къща? То срамота по кундури да излезеш. Байване! Байване! Къде свеса, бе, Георгия? Калпак няма. На бай Иван калпаците да са. И нищо готово няма в тая къща. Кой е зацепил този катинар на рахлата? Тук имаш и шаяци, таман за навуща. Дръжка няма. Дръжка няма! Там да не търсиш куршумите за шаспото. Те бяха в козинява труба. На тутевица съндъка са, там са. Опустяла и съндъка. Волов! Волов, дай знамето. Левовете, левовете, момчета, не забравяйте! Сега това е най-важното. И се запетлете добре. На Мегдане отиваме, хора ще ни гледат. Първо към конака, там да ударим. Отворете портата! Чакайте ме, хора, оставете ме! Оставете ми, кумшите ще вират, не дозволявам! Не дозволявам къщата ми! Къщата ми запалихте, барах за децата ми! Махай се, пашки е такава! Имайте милост! Чакайте ме, хора! Трай! Бунт! Въстание! Ей, народ, оръжие, живот си дай запал! И в живот свободен, теб не ти е мил! И в живот свободен, теб не ти е мил! Дойде време, дойде час! Въстание, братя! Бунт, народе! Който се е хлял, би живи са, братя българи! Боже! Боже! Сега го не става! Не чутате ме, Боже! Боли и гладни ще ходя! Лулу, Романе! Пипирите се, лоша уста! Тейко, влазай! Влазай! Живот свободен, теб не ти е мил. Дойде време, дойде час и го да струшим. Хайде, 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 набой да вървим. Въстание! Излязвайте, брат! Бре, как се са на святка? Тие май са хукабази, панайрчи. Не виж, тие удари са, бе! Бегай! Дагът, дагът!
Стига, мале. Господи, единият ми отне. Господи, запази ми поне този. Чуваш ли ме, Господи? Чуваш ли ме, Господи? Чуваш ли ме, Господи? На оружие! Излязвайте! Излязвайте! Бунт! Който се е клял да излязва? Дръжте ги, братя! Към южурджийския склад бягат! Откъм долния мост! Откъм долния мост върти! Бунт! Въстание! Смърт тирану! На оружие! Насам, братя, сели! Смърт тирану! Един тиранин по-малко, братя! Един тиранин по-малко! Бунт! На оръжие! Излизайте! Кръв има по това селязо, братя! Турска кръв! Юмер! Турбе! Турбе, Юмер! Юмер! Турбе! Юмер! Юмер! Ахер не се не копе клири, бей! Братя! Да живей! Да живей! Братя! Да живяхме в една му създарен! Братя! Туй са първите! Не искаш да ни пускаш? Ами, цигурил съм! Ами, остави! Аз тогава хичи не проумявах каква била работата! Ура, тута! Ама, ви какви ура сте! Нищо не обяснявате на човека! Ама сега вече! Да живей! Да живейте! Бобиков, тук ли? Человек бе там! Но всеки слово Божие! Съгласно решението, взето на оборище, от този момент нататък, Панагюрище е административен и военен център на революционното българско царство. Нашият комитет ще се преименува на временно правителство. Нещо като министри ставаме, значи, а? Сенатори, сенатори! Не се смейте, не се смейте. Утре тук може и чуждестранни консули да дойдат. Или най-малкото кореспонденти. Налага се също тъй да направим реквизиции. И какво си рекохте първом, като чухте гърменето? Черкези, нали тата? Бягай, брате, фърляй десягите, спасявай кожата.
Видехте, що стана. Първо му се оплашихте, после разбрахте каква е работата. Уж за пазар дойдохте, пък той излезе, че имало сватба. Сега, като се приберете тази вечер по селата си, първата ви длъжност е да обадите на комитета всичко, каквото видехте, че стана в Панагюрище. Видехте ли добре? Видехме. Видехме. Ти какво виде? Видев. Големи ора как ритат фесовете, видев. Сити зъбти припкаха като сарненца. А ти? Аз ли? Ти. Виде, дето турските глави се търкува в праха. На потурчините лешовите видееме. Е, па за вас е веке царството. А тъй, което сте видели, ще го разкажете по селата си. После ще вземете да си изколите падарите. Разбрахте ли? Весел, весела. Той си е право за закалване. Всяко село си има някакво ами, закалване. Нашият падарин, като не е Лошев, и не ни изтезава да речем. И свинете не ни попречва да си колим на Коледа. И почест към нази има. Него, що да го правим? И той под ножа. Що? Право казва войводата, под ножа и него и той. Добър ви изглежда, защо мирни и покорни сте били. Ама сега, пръв ще иде да обади на турците какво и що. Никаква милост! Турска бричка от към Пазарджик иде. Всички викат новият ми дюрин кара. Не можеш ги удържа вече. Тежко и възмутително ми стана от твоята заповед да се убиват всички падари. Айде, холам, бе, брадати! Защото ние сме не само бунтовници, а и християни. По всичкия свят има добър народец, пък бил той погански. Кво да се прави, той не е достъпно за всеки ум. В противоречие е с нашия правилник. Измежду тях повечето са лошеви и турски подлоги. Някои... Слушайте! Слабодушен човек е до вчерашния роб. При най-малката несполука е готов да се повърне към покорност. А нашите сочи ще си вика, ей ти е беха, тях дръжте. Друга става работата, когато сам си намърси ръцете с кръвта на един верен агент на властта. Като виноват, по-ревностен от мен и от теб ще бъде. Защото ще знае, че прошка за него турците няма да има. Разбрахте ли? Бунтовническа тънкост е той, ей! Не стреляйте! Жив ни трябва! Той що беше? Сякаш много пушки. Юрите нямат толкова с пушки. Други някои са. Обръщай! Айде! Към татар Пазарджик! Кой има, що става? Юрите правят нещо, бягай! Е, ви! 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 Здраво, здраво, детето! Ви! Ви! Седнете, деца. Деца, знаете ли какъв ден сме днес? Днес сме 20 април 1876 година. Запомнете го.
Щастливи сте, че сте свидетели на този ден. На този велик ден. Запомнете го добре, деца. Отворете очи. Наострете уши. И ще видите чудновати неща. Днес вашите татковци... Ти още не си ли ги пуснал, бе? Аз мога ти от кога ги изпратих? Сега, сега. Хайде. Лало Капанов, бягай. Кажи на татко си да дойде тук. Добре. Кево, знаеш къде живее Чичо Дидел Чорачов, нали? Знаеш го, хайде, извикай го. Тоте, отиваш до кяна на Нешо Берберски и му казваш да дойде тук. Григорчо, извикай дядо си Няго. Нали го знаеш? Знам го. Ние да дойдем ли пак? Вие ли? Не, вие не. Днес коло няма да има. Няма го турски. Свърши се веки, ме измазваме. Една трябва първо да нападне. Караха Санче, трябва да плениме. Кой ще ни е комендантин? Даскале! Трайте, почакайте! Кържов всичко ще ви разкаже. Той откупи всички. Друго е видяно тук. Е, братя. Много желаният и много очакван ден настана. Това, което вчера бе игра и залагалка, днес трябва да стане дело. Разбирам чувствата ви. Такива са и моите. Горчива е чашата, която ни предстои да пием, но връщане няма. И да се покаем глупаво, пак добро не ни очекува. Но не мислете, че ние ще сме първите жертви за свободата на България. Не са само нашите майки, които ще умрат от скръп у нас. Не са само нашите жени и нашите деца, които ще останат да се скитат голи, боси и гладни, гонени и мъчени всякога и всякъде от непреодолимо и трайно нещастие. Тази земя е напита от кръвта на синовете си. Отечеството ни всякога е било и днес е пълно с нещастни майки, жалостни съпруги и сираци. Безбройно число българи са умрели само и само да се опита острилото на турския нож, когато са спали, пътували или работили в полето. Те са умрели без никой да е чул за смъртта им. Тези, които са погинали в неравен бой, са оставили след себе си предания за своите подвизи. Така всички от нас, които ще загинат, ще възвисят своите имена в народната почит. А ония, които преживеят тази борба, ще бъдат честити. И дори живота да бъде тежък за тях, те пак ще бъдат честити. Защото ще са изпитали редкото щастие, що иде от задоволената съвест и от съзнанието за изпълнен дълг. И тъй, поздравявам ви с българското въстание! Как ще го нарече историята? Това не може да се предвиди. Бог да ни е на помощ! Боят настана, тука царца ни. Ето ги близо нашите душмани. Кураж, дружина, верна, сговорна. Ни не сме веке рая покорна. Виж, байца, кой е чист. Кураж, дружина, верна, сговорна. Ни не сме веке рая покорна. Осе
837. Нечисти времена настанаха, индири сега. Гилдите не плащат, кяровете намаляват. Бесилото. Бесилото е най-сигурното средство против тия, дето не се плащат данъците. Абе, кой ги гледа, като ги запреща да се получи? Само разноски правят на царството. Па не си сигурен, че ще си излежат хапуза. Я султана вземе, че се промени. Я момче му се родило, че земята им даде опрощение. Бесило. Само бесило за такива. Георгийска им работа. Не вернишка. Ей, Геур! Кайвето! Бързо, кайвето! Селеме, айде излязвайте. И от данъка ви отървахме и от рубията. Но в татар пазарджи казаха, че ще накарам. А биглих, чийте деша? Клепалото, що би ебе? Да е липсе веки от турското. Айде, юначини, да си вземеме париците обратно. Това е куп. Мула е куп. Що има стане, ефенди? Какво сте разтропал? Слушай, мула е куп. 19 турски рани имам на главата си. Ни една не от тебе. Добър челяк си. И татко ти таков беше. Слушай, мула е куп. Упрягай колата. Фърляй вътре жената и челята и бягайте, се отървате. Че лошо иде, чули? За кого лошо? За като теб хора, щелми. Чули? Разбрах. Хайде, сподайте. Към юруците забий. Прочитайте си молитвата! Глей, глей, водят Чургуджи Тодор. Цяла баня попаща. От ума му губа сте сели. Цяло село му е бурчлия. Бошки, що са му пукнали глава? Опанете се, да не мязваме на пяни маскари. Ми водат. Не ме водат. Сам дойдох. Аха. А тие зад тебе? Пътя ми показаха. Аха. Не го знае Санким. А той дете ти е щупен на главата? Сам се ударих. Дойде човъркък нещо в избата. А ръкава? Закачи се. Като излизах от избата. И за какво дойде? Десет лири за делото ви. И още, прати там хора на моя хамар. 1000 оки жито харизвам на бедните. Тъй, лисицата жива намръдва се притваря.
кога трябва да си отърва кожата. А ако дадат турците? Кво тогава? Силум поп груво ми взе житото, тъй ще вика. И раната на главата си ще показва. Ти да мълчиш! Ко правиш тук? Вън! На Вардия съм заповядал. Вземете хора и идете да му приберете житото. А тебе... И такви е като тебе, какво да ги правим? Хайде, стига, стига. Дай и европските чашки. На Петър чукните. После, Петър. Дай. Ето. Не, после той. Кое? Дай бъкърчето. Давай, да. Тейко. Кво правите? Но виждаш. Ти що не си вървиш по работата, бре? Тейко, защо правите това? Слушай, сине, нали сега като мине огъня, ще трябва да се почне всичко изначало. Пътилище си, братилище, който там оцелее, от нещо да започне. Да не почва съвсем от нищото. Хайде, махай се. Ти си гледай своята работа, аз моята. Дай. Дай сега сребърния свещак. Ето. И ква стана тя сега? Той ли ви било българско царство? Той ли ви било свободата? А? Да запрете виното и ракията на народа! Я по-мирно, че видиш ли? Халосвам-та като нищо. Кротко, Георги, той е наш брат българин, да му брат. Се обясни е нужно. Ча се кане утре една бурилка да изнесе на чаршията, безплата да пият хората, да знаят веке, че... Ама и вие... Не се сърди, бай Михали, всеко нещо с време. Тодоре, Тодоре, господин Каблешко, такво спак нещо в живота си за първи път виждам. Гледайте. Дървата са мои, а те като пладнешки хайдути ги товарят за някъде. Аз съм наредил, няма нищо нередно в това. Отутре хлебарите ще пекат хляб без пари. И брашното ще бъде общо, без пари. А той за своите цепеници се затюхкал. То, уж само робството ще отхвърляте. Пък вие... Данчо Галимянов. Тука, тука съм. Цветко Клисурец. Стоян Чунчуков. Чунчуков. Тука съм. Не обади се, бе. Тане Белишки. Стоян Лукеш. Никола Хаджигергиев. Стрелче е проблем. Тя ни е като кос на гърло. Нека първо там да се избрати една бължина колесора. Трябва по-годно, господин Мекшин. Архивът и книжата се сме тук, Панагюрище оставаше. Хубаво е по-опитни войводи да поведат тази конница. Но главните апостоли трябва да останат в Панагюрище. Всичко по-годно трябва да останат. Ние ще останем в Панагюрище. Ще останем, ами Стрелча. Стрелча, че се дадат тук. Панагюрище апостоли трябва да бъдат. Нали така стане? Анати Кюрчията, Лазо Клисаров, Георгий Папукчията,
Ева! Бил Шопа. Нено Бекеров. Гойо Димитров. Тук, тук. Ненко Стоянов. Тук съм. Недялко Търкаланов. Тук. Илю Кидосков. Тук. Тия деци чуха имената да се приготвят. Подир малко тръгваме да нападнем Стрелче. Нашите братя сами не могат да се оправят. Ей, там дават фишеци. Мене, що не прочете, бе? Чакам, чакам, не се чух името. Ти ли си, бре, най-дене? Оружие имаш ли си? Не е го. Аз той не може. Там барутен бой ще ворен, какво си мислиш? Таква била, значи, работата, а? А до вчера деня и нощня, като ще име турби и вишеклъци. Викахте, не бойца, бе, за всеки ще има пушка. А сега? За едни има, за други няма. Едни имат по две. А таки искат мене в гости габари да се държим дирниците в ръце. Мамицата и Орисия да се отчаят двойно и тройно чине. Бъри бе, гости габар такъв. Хайде! Байване! Байване! Ей, ма! Готов съм! Казвай, Крайчо. За твоето конче дойдохме. Че за какво ви е коне? Взима ми го реквизиция. Пенковски войвода потегля на обиколка. Събираме кавалерия. Че до моята ли кльо се опряхте? Ама само от мене ли вземате или от всички? От всички, от всички. Е, харно. Вземайте тогас. Байване! Байване! Кой? Ние сме такова интендантини и ни праща правителството. Правителството? Нашето, българското? Нашето си, панагюрското. Ага. Умолявате се да не съобщите колко фамилии селски на нашите братя от Мечка, Мухово, Поибрени и прочие, може да настанете на квартир в своята къща. Ама вие само от мене ли искате? И за моята къща ли питате или за всички? Всички, всички. Наред карам, наред карам. Ами тогава пишете на мене там колко... Колко? Две фамилии. Бе, широко е при теба, Иване. Три ще ти пишем. А, бе, широко е. Какво ти широко е? Хайде, пишете три там. Що ме за българското правителство? Три фамилии. И хайде. С Богом ти, бай, Иване. Здрави, с Богом ти. Ама вие седлото ли бе? Че как бе седло? А, тъй дед. Това бе седло. Крайчо! И да не го барате между ушите! Че хич не обича, ей! Разбрано, разбрано, бе, Иване. А, и... Да видим сега кой се смърси през пости. Прибери си джунглите, бе! Или? Или ти? Ей, то свърковат! Асан ли си? Намети си! Еш! Еш, покото е свинско. Нашата вяра няма нищо напротив свинското. Еш, не ги слушай ти, вашите хартипи, моезими и мами и прочие уроди, кучета на доски. Еш, бре, че те закалвам без да ми мигне окото. А тъй. Дъвчи, дъвчи. Хубава сланина. Българска. Християнско ядене. Общо употребително и благородно. Сланинката ни крепеше, кога ни пиехте. Кога ни грабехте, кога позоряхте жените и щерките ни. Еш, агарянино, еш, тъвчи, хатей. Блажени тия, дето доживехме и с очите си го видохме. О,
Тебе пък да вземате кръстя в нашата вяра, а? Майната му на Аллаха, мина му времето на него. Ей ти кръста му, Христе, а целуй. Целувай честния кръст, куче. Дядо папе, пречиш ме, ако обичаш да излезеш. Що рече? Да излезеш, рекох, че ми пречиш на работата. Стражи! Отворете на дяда поп да излезе. Ти, знаеш ли на кого говориш, бе? Не те ли срам от сана ми и от годините ми? Черъшен хлапищар! На работата съм обречил. Това работа? Раните да връзва на разбойниците. Връзвали ли са те българска рана? Ни вгъж! 500 години са ни клали, тъпкали, изтезавали, докато са ни докарали до първобитното. А то, учило там пизики, мизики, шамагалчи тук и шамагони, че ми липсва дипломатика и милосердие към скотския наш душманин. Нижни хора сте вие, отвлечени, от науките замаяни. Ама се сетиш ти за дядо си попутре, кай и същия той, дед му връзваш раната, захване бавно да те коли с ръждива костура. Милосердие ли? Към тези дед ни завличаха жените по шобраците и ги връщаха непразни. Скверни, гнусни, пъклени гадове, черен бог ги избил на тая земя. С кръвчицата им трябва да я напоим. Борчо, подли бачко, батиото, подли бачко. Доста, батиото. Ааа, да потънеш, ей, дой тука. Че като пушни поганеца, да не ти улучи снагата, ами да ти събори са не хапата. Види, мадрувате, знаете ли той, що е бой? Солдатско умение. Бързо да запрягаш, бързо да гърмиш. Юначеството е само за юрош. Гърге! Гърге! Свърли лопатата насам, бе! Той ми изгората месец става все так не разглобваме, пак я сглобвам. Виж толкова, стига ли, абате? Още малко. Абе, май стой не! Оружието, оружието, какво беше? Оружието всякакво. Пушки, саби, ками, кой какво си купил? Благославяйте, братя! Да сме живи и здрави пак да се видим! Пак ако не, с добро ни помнете! Бобеков, ама иди ли към Стрелча? То Стрелча ни общ път е с Икономов. После аз удрям към Гьопсата. Аз пък към Старо Ново село. Бог знае дали се не виждаме за последен път. Карахме се, навиквахме се. Аз най-много аз съм те попържил. Стига, стига. Да се простиме сега. Ех, братя, от чисти сърца се карахме, заради доброто на земята ни. Нека си простим един друг. Пък най-голямата прошка от народа си ще искаме. Знам какво мислиш, Павле. Но аз никому не съм обещавал, че ще останем живи. Едно само говорих. Че ще върнем националното достолепие. Ето го. Thank you.
Захари, братко, повярва ли си? Боже, дай ми сили и не ме оставяй сам. Помогни ми в святото предприятие, Боже.